Живко Коцев вече не е главен секретар на МВР. Това се случва само на втория ден от управлението на кабинета Главчев. Правителството поиска, а президентът одобри уволнението на Коцев. Но все още оставят много въпроси. Мои гости са бившия заместник ректор на Академията на МВР, доцент Милен Иванов и Атанас Русев от програма Сигурност на Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Ако беше криминален сериал това нещо, какво заглавие щяхте да му сложите? Аз се сещам за един американски Кула от карти. Кула от карти? Да. А вие? Кръстника. Кръстникът. Кръстник. Защо? По какво ви напомня на Кула от карти? Ами, целият този политически привкус, борба за позиции, които очевидно са били раздавани по политически признак, а не въз основа на ясна процедура, въз основа на качества на съответните хора, по-скоро политически назначения с цел постигане на политически цели. И там, в този сериал, който аз много харесах преди време, когато гледах, всъщност става въпрос, че истинската власт е онази отстрани, паралелната, която движи действително процесите в американското общество. Явно се доближаваме там. Все пак и ние сме демократична държава, политическите игри са част от демокрацията. И понеже ви попитах като сериал да го сравним с сериал, в кой епизод се намираме? Има ли още много серии, които предстои да гледаме? При тази режисура и актьорски състав дълго време ще гледаме въпросните серии. Още сме първи сезон, сигурно. Ми, докато не сменят, да кажем, канала, ще е така. До кога? Докато не сменят канала? Еми да. Добре. Защо беше уволнен според вас, Живко Коцев? Ето е ясно защо. Защо? Корупционно поведение. Най-малкото от всичко това, което чухме, приемането на дар не следваща се облага си е корупционно поведение. Това ли е наказанието за приемане на дар? На това ниво не може да си позволите да правите такива неща, разбирате ли? Не. Това... Въпросът ми, зад въпроса ми стои друго. Корупция... спрямо, ако казвате корупционно поведение, че това е причината да бъде уволнен главният секретар на МВР, шефа на професионалното ръководство на все пак тази репресивна структура, е уволнение ли е наказанието? Не би ли трябвало да е нещо друго? За това има много други неща, които разследването ще ги разкрие. Сега ние не знаем. Mm-hmm. Гледаме телевизия и четеме медии. Но етиката, тя се разпространява отгоре надолу. Не. Тя няма как. Представете си един обикновен полицай, който не види последствия от такива действия на най-висшата професионална длъжност. Той как ще си формира своите етични представи? Аз си го представям същия. Той е полицай, ако види, че наказанието за корупция по високия етажи на властта е просто уволнение до следващото назначение, ще ги представи по същия начин, вероятно. Ако говорим за демотивацията на служителите. Тя не е само това наказанието. Пак казвам, разследването ще каже какво всъщност, с какво всъщност ще бъде наказан. Защото сме главния. В първи да, сезон ако е виновен. Ако е виновен, защото за всичките други неща ние можем да гадаеме, но тук имаме очевадно. Ами ако не е очеваден виновен, факт. Кое е очевадният факт? Снимките. Получил е часовник и той не го отрича, той го казва. Да. Според вас защо беше уволнен? Ами... На практика в закона на МВР пише, че главният секретар може да бъде сменен при уронване на престижа на институцията. Мисля, че този скандал в достатъчна степен урони престижа на институцията от действията на главния секретар. И правните основания са на лице. Най-малко. Вчера четохте ли онези СРС-та, които излязоха по делото за контрабанда? В различни медии се появиха. Едно от тях е, например, че Живко е железен, са говорили на една среща в Министерството на вътрешните работи. При положение, че има СРС-та, че имаме 4 души, които са задържани, 3 от тях са в ареста, какво е вашето обяснение, че петия е уволнен само, а не е наистина обект на разследване или може би не знам. Ами, процесът по събиране на доказателства, един човек първо може да бъде привлечен като свидетел, на по-късен етап, като се съберат достатъчно основания да бъде вече повдигнато и обвинение. Това е вече в дискрецията на прокурора, който води разследването.
Но не мисля, че трябва да задълбаваме толкова много в този поток от факти, който всеки ден се бълва, защото не е това някакси основното в целия този скандал. А кое е основното според вас? Ами основното е цялата тази политизация на системата, която в крайна сметка позволява, поддържа тази хранителна почва на тези скандали. И да не забравяме, че няма смяна на политическия така пейзаж, която да не е довела до смяна на главния секретар. Да, както анонсирах и аз, още на следващия ден, буквално. Ами това го гледаме вече, случай, да. Не знам колко години стана, 15 или 20 години. В момента, в който се смени политическата конюнктура, дойде нова управляваща партия или там коалиция или каквото случай, нали, служебно правителство, но... Самия Живко Коцев замени той само от няколко дни, след като не коалицията започна да управлява предишния главен секретар от служебната... Ако погледнем реакциите също на вече бившия премиер Денков, той публично излезе и го защити, с което показва, че това назначение е политическо. Не е чисто професионално назначение, основано на някаква ясна процедура, въз основа на качества или... Докато се прекъсне този процес на политически назначения в системата, този тип скандали са ни някакси гарантирани. Те ще продължават да се генерират. Ако назначението е политическо, то атаките срещу него какви са? Ами, към момента, според мен, целият този скандал, двигателят му е чисто политическия конфликт, който е така, предстои да се разреши на изборите. На изборите. Виждаме, че и от двете страни. От едната страна вътрешния министър беше защитаван политически от една група от партии. От другата страна главният секретар е защитаван от друга група от партии. Но този тип политическо деление, разделяне вътре в министерството нанася много тежки щети, според мен, и на работата на самата полиция, и на имиджа извън страната. Трябва да се довърши този процес на деполитизация, който започна преди 20-30 години. Професионалното ръководство да се отдели от този политически театър по някакъв начин, защото иначе няма как да вървим напред. Има нещо, което ми се стори странно в тези СРС-та, които излязоха, че срещата всъщност между сочените за контрабандисти Димитрови и главния секретар, както и шефката на митницата, се случва в Министерството на вътрешните работи. Как ви се струва това? Това е част от политизацията на Министерството. Нещата са ясни от кога почват. Годината е 2006 година, когато бяха извадени от въоръжените сили всички силови структури. До тогава, спомняте ли си кой е бил главен секретар? 2006-та? Нямаме спомени, нали? Така... След един главен секретар всичко вече се загуби. Но 2006-та е преди него. Реално погледнато, никой не го интересува, примерно, кой е командир на 61-ва Стрямска бригада, нали така? Никого. Всичко това е заради деорганизацията. Обаче, когато се отвори вратата на прякото политическо влияние при назначенията, когато извадиха службите от Закона за отбраната и въоръжените сили, тогава вече стана много лесно вие да назначавате всеки навсякъде. Ако погледнете назад предишния главен секретар, по същия начин смени по-предишния. Помните ли си Иво Иванов? Същата работа. Той пък смени по същия начин предишния. И това е една безкрайна верига от политическо влияние върху държавното управление. Значи, зададат ли се избори, полицаите знаят, че им сменят шефа? Или министъра, или главния секретар. Министъра със сигурност, но и главния секретар. Но министъра има по-голяма власт в МВР. Той назначава и уволнява. Но въпросът ми беше, ето, срещата се е провела в Министерството на вътрешните работи. С кой акъл шефа на главния секретар на МВР би викнал контрабандисти и шефката на митници да си уточняват схемите във вътрешното министерство? Такова нещо може ли да се случи наистина? В нормални държави не. Има ред буфери. Нормална държава ли? Ред буфери, които предпазват професионалното ръководство от такива контакти. А след 2006 година нямаме нормална структура на държавното управление. То не е само за МВР. Значи не изключвате... За цялата система за държавно управление. Не изключвате и такива неща да се случват с нашата държава. И те по-скоро се случвали. Това е публична тайна. Те разказват
в медиите излезе много информация, че министъра ги е канил, та главният секретар. Вижте кариерата, когато назначават един висш полицейски служител, вижте му кариерата. Значи той тръгва, започва като оперативник, после изведнъж тя се развива, ако той има необходимата политическа поддръжка, отива примерно в ГДБОП. И изведнъж на следващата година отива в районно управление в криминална полиция. Знаете ли какво значи на военен език това? От полковник да отидете старши лейтенант. Огромен скок. Това, назад. No. После седи, издига се малко, после хоп, пак му е, скока му е лъвски. Това значи, че ако наложим кариерата на всеки един полицейски служител и политическите процеси, ние ще видим кой му движи всъщност кариерата. Тя не е логична вследствие от неговата качества и професионални действия. И така е с всички полицейски служители. И до къде води това? До разпад на системата. То е ясно, когато вие нямате предвидима кариера, която да зависи от вашите качества, как да разбереме кой е добрия полицай? Очаквате ли да бъдат привлечени още хора на разпити? Ето, стана ясно, че нали, Живко Коцев е бил анонимен свидетел, нали така? Дали ще има още... Защитен свидетел. Защитетел. Който е известен на всички. Всъщност, да, аз казах анонимен, но то нищо анонимно вече и то, няма. И идеята на защитения свидетел е да е анонимен, но не става това нещо. А вече той може ли да бъде свидетел след всичко, е, което... Той си е свидетел. Станахме. Свидетел. Но не... Със сигурност ще бъдат привличени и други лица. На едно дело то се развива по своята логика. Трябва ли да бъде разпитан вътрешния министър Калин Стоянов? Това трябва да го каже наблюдаващия прокурор. Трябва ли според вас бившия вътрешен министър Бойко Рашков да Всичко бъде разпитан? Зависи какво има в папките на делото и наблюдаващия прокурор си вземе своите решения. Според вас докъде може да се разшири кръга? Ами най-вероятно този сериал ще продължи и ще бъдат периодично привиквани различни лица с политическа окраска, защото начина по който се представя и се формулира цялото това разследване говори по-скоро за някаква политическа сглобка отзад. Сега, самото описание, организирана престъпна група, в която участва главният секретар, директора на митниците и виден контрабандист. Такова нещо не е било. Нали, то само по себе си, като ги сложим в едно изречение, то почва да звучи като фантастично произведение някакво. Очевидно е, че няма как това да се докаже в съда, като организирана престъпна група. Дали? Ако говорихме за реално разследване, обикновено прокурорите са доста суховати в езика си. Там се цитират едни членове, пък процедури по НПК, пък и така нататък. А тук се използват такива едни доста силни думи, които са лесно разпознаваеми в обществото, за да се произведе нужният ефект. Това няма как да го докажете като организирана престъпна група си, мисля аз, гледайки назад във времето много такъв тип разследване. Освен това, такова разследване, което нали, постоянно изтичат някакви доказателства, снимки, СРС-та и така нататък, целта не е да се докаже нещо в съда, очевидно целта е да се постигне политически ефект. И този всъщност, проблем може би беше постигнат. И той вече се постига. Резултата е 1-0. Калин Стоянов е вътрешен министър. Главният секретар на МВР вече не е главен секретар на МВР. Изборите са след 2 месеца. Нали, няма как обществото да осъди някой по снимки и изтекли записи, които дори не знаем дали са достоверни. Кажете. Не можем да твърдим, че резултата е 1-0. Ами? Очаква и неочакваното. Със сигурност тук ще има матч с неизяснен сценарий, който ще протече. И за да може нали, да е картинката пълна, се появи един хубав герой, едно малко сладко кученце, порода пудел, което седи до Бойко Рашков. Оказва се, че въпросните хора, сочени за контрабандисти, са били в дома му. Та е част от историята, какво четете зад нея. Ние гледахме вече едни снимки с пари. Нали, пачки. Видяхме как свърши. За пачките от спалнята ли говорите? За пачките от спалнята. Така че сега ще видим какво ще случи и с тези пачки.
Там имаше тайствена дама, тук имаме известен пудел, който стана известен благодарение на тези пачки. Хубаво куче, но ще видим какви ще са резултатите. Всичко зависи от разследващите и целите на това разследване. Митниците и начина по който функционират те, имат ли някакво отношение с провеждането на избори в нашата държава? Така малко по-общо задавам въпроса, но той се опира на едно изказване на Бойко Рашков, който допуска, че става въпрос за огромни финансови схеми, свързани с митниците, и които са много важни по какъв начин се разпределят сега в тези дни преди предсрочните избори. Митниците също са любима такава дъвка предизборна. Там винаги се коментират огромни, нали, корупционни транзакции, винаги се коментират огромна контрабанда и така нататък. Ако погледнем фактите, понеже в случая се говори за контрабанда на цигари, значи последните 5 или 6 години България, в сравнение с останалите европейски държави, поддържа едни от най-ниските нива на незаконни цигари. И това не го казва правителството или някоя държавна агенция, за да заподозреме, че е политическо изказване, казва го Асоциацията на търговците на тютюневи изделия, което прави ежегодно по 4 такива изследвания в страната за такива опаковки на цигари, по които може ясно да се види каква част от потребяваните цигари на практика са незаконен происход. Значи последните 4 или 5 години България е с едни от най-низките нива на незаконни цигари. Същевременно се говори как, нали, там се реализират едни десетки милиони от контрабанда на цигари, нали, в конкретния случай. Значи действителността това, което... То въпросът е, кое е действителността? Дали числата, които говорите, те са действителността? Числата няма как да лъжат. В смисъл, тези числа са установена методология, която се прилага във всички европейски страни от примерно от 10 или 15 години. Какво можете да кажете за новия главен секретар на МВР, който е временен? Димитър Кангалджиев се казва. Той е експерт по трафик на нелегални мигранти и наркоразпространение. Познавате ли го? Медиите писаха преди година много неща за него. Дали е вярно или не, ще разбереме на следващите избори. Които, да, ще видим кога ще бъдат. Но този профил, който очертавахте преди малко, за начина по който се скача нагоре или надолу в длъжностното израстване, може ли за новия главен секретар да говорим в този смисъл? Гледайки биографията му, и при него има такива скокове. Каква му е биографията? Струва ми се, Академия на МВР, Столична дирекция на вътрешните работи, Криминална полиция, после ГДБОП, после Костинброд, началник група Криминална полиция, после началник на районното Ботевград, после ГДБОП. Да. Но това е нормална кариера на един съвременен полицай, разбирате ли? Ужас. Това е проблема. Влади Въргала наскоро имаше едно клипче, в което говореше за сглобката и за ротацията. Той е предвидил преди 15 години човека в мисмешки. Човека си е в доверите. Да, точно така. Обаче той имаше и една друга смешка, че в България ние не трябва да имаме документи за самоличност, а трябва да пише кой на кого е човек. Примерно Пешо, човек на Иван. Та на кой е човек новия главен секретар? Нямам идея. Ще разбереме на изборите. И при следващия политически скандал ще научим, сигурно. Добре. Благодаря ви за този разговор. Сега отиваме към следваща важна тема. Има ли чистка на служители в Столичната община? В този спор влязоха от ГЕРБ, СДС и продължаваме